Драги българи, ние всички искаме да си помагаме. Човешките същества сме такива. Всички искаме да живеем във взаимно щастие, а не във взаимна мизерия. Не искаме да се мразим помежду си. Пътят на живота може да бъде красив и свободен, но ние в България, за съжаление, вече губим този път. Алчността отрови душите на политиците ни. Мислим твърде много, чувстваме твърде малко. Повече от всичко в момента имаме нужда от доверие и от подкрепа. От вашето доверие и от вашата подкрепа. Дори сега гласът ни достига до хиляди българи. За тези, които ни чуват, имаме да кажем само едно. Не се отказвайте. Мизерията, която е надвиснала над нас, не е нищо повече от сянка на алчността. Властта, която е отнета от народа, ще се върне при него. И докато хората се борят, свободата никога няма да изчезне. Молим всички граждани, които застават зад нашата позиция, да ни подкрепят, като излязат на шествие по улиците на 1 ноември, един от най-светлите български празници. Бъдете с нас!